Прекрасни светли души! Поемането на отговорност за създаването на един нов свят, изтъкан от кристални нишки на хармонична свързаност през енергията на любовта, е божествен призив, който всеки може да усети колко нежно трепти отвътре. Душата има свои неписани закони и когато почувства, че е започнала да разгръща енергийния си потенциал в посока на служение и разширение, материалното проявление придобива форма на красиво и с радост изследвано приключение. Ако имаш нужда да споделиш своята светлина и навсякъде в живота си да виждаш малки и големи чудеса, потърси ни. Изцелението ще се случва с енергията на любовта. С отворени и чисти сърца ще присъстваме истински един за друг. Душата ще усеща, че е у дома, че е обгърната от енергията на Божието сияние и взаимното ни любящо откровение. С мекота и топлина заедно ще намерим вярната посока по пътя на мира, хармонията и любовта.